Хора, аз съм Марти и днес ще снимаме вторият си клип. Преди малко заснех първият си клип с вас. Ето днес ни е вторият, само секунда, че играта ми нещо заби, мисля. Днес ще играем 3 мача, но дано успеем да ги направим да стигнем до 15 минути, защото това ми е лицензът за YouTube. Един клип е 15 минути. Само секунда, че играта ми се прецака. Така. Както виждате, това отляво е Буфон. Това отдясно не мога да го разпозная, но ми прилича на вратарят на Барселона. Няма да казвам такива неща, защото мога да се изложа. Аз не познавам точно абсолютно всички футболисти, но знам по-известни така вратари, като вратари на Барселона, Джан Луиджи Буфон, също така Петър Чех, който сега на мен ми е вратар, и много други, но няма сега да ги изреждам всичките. Но имам въпрос към вас. Ето сега ми зареди. Ето пускаме в трансфера, който влизаме. Слагаме на макс паричките. Добре да ви кажа, отключило ми е Лионел Меси, Кристиано Роналдо, Андрес Иниеста, Алваро Мората, които са на Барселона футболисти, Антонио Кандриев, който не го знам точно на кой отбор е. Отключило ми е и Джанович Буфон. Аз не мисля да си го слагам, а мисля да си сложа в смисъл как да си ми сега Петър Чех, защото Буфон не е толкова добър, колкото Петър Чех. Защото на предишната игра, която аз имах, я превъртях и е бял. Имах абсолютно всички футболисти и Буфон не спасяваше толкова голове, колкото Петър Чех. Така че за Буфон не искам. Ще си купа Лионел Меси, Кристиано Роналдо и Неймар. Те ще са ми нападатели. Защото моята комбинация, сега ще ви я покажа, е 4-2-4. Обаче не мисля най-отпред да сме 3, смисъл да завършва на 3. Но ще е по-добре да са 4-4-3, ако имат изобщо такава, само да я видя. Добре, тази комбинация е доста странна, не. 4-4-3, 4-4-3. Не, има 4-4 на 1. Не, мисля да си остана с старата, която ми беше първата. Тя беше 4-4-2. Ето с тази комбинация. Първите ще са ми Лионел Меси и Кристиано Роналдо. Не, по-скоро Лионел Меси. Неймар Джуниор, когато ми се отключи. Като в тези, кажи ги, те са... Да, както и да е. Кристиано Роналдо ще го сложа някъде от тези, например, където е Лотабори или там някъде. Но най-си харесвах старата, която беше 4-4-3, мисля, че не. Чакайте само да я намеря някъде. 4-3-3. Ето така ми беше комбинацията ми с старата. Но... Не, най-старата ми комбинация 4-4-2. Ето така беше. Сега съм я сменил на 4-2-4. Съм я сменил за сега. Значи да видя. Смяна. Не. Така. 4-2-4. Как беше комбинацията? 4-3-3, мисля.
4-3-3. Ето го 4-3-3. Моята любима комбинация. 4-3-3. Ето така. 4-3-3 е най-хубавата комбинация. Така. Почваме матча. Вече минаха 5 минути. Гадна работа. Шут. Го пас. Въздушен пас тогава към... Ой! Така. Не, Петър Чех! Петър Чех! Тези сега са последни. Ако ми вкарат, направо ще се гръмна и не знам. Дай, Ботенг! Лукас. След това към Рефли. Не взеха моя на Рефли. Томас. Към море и голкик. Лоша работа. Ще ми трябва Лионел Меси за тази работа и Неймар Джуниор. Не, Рефли. Море. Пас! Не става. Море, не! Томас. Не. Андерсън в защита. И Андерсън преодоляват. Не го преодоляват. Рефли. Така. Ботенг. Взеха я на Ботенг. Сега Ботенг отново се включваме. Не към Рефли. Те имат много дълги пасове. Море. Хлама. Взеха я на Хлама. Пак е. Към море. Я! Кой сега пръв? Кой сега последен? Наша корна. Убеден си. Дън. Андерсън. Халф тайм. Добре, този път май ще е само един матч, който е гадно, хора, но за всеки случай не искам пак клипа да не се качи. Така че моля ви, дайте по един коментар, гласувайте за клипа, дайте лайк или дислайк. Както решите, никой няма да ви съди за нищо, така че няма проблем. Ето го, Петър Чех. Андерсън. Фрики за Андерсън. Добре, бърз. Томас. Не. Купър. Никога. Не спуска. Не спуска. Той хора, хитвам се. На девето място измерих стили съм. Сега пак ще ви покажа футболистите за последен път, които ми разрешава. И край след това, просто само по-бързо да свършим да мога просто да кача този клип, че съм изнервен и трябва да качвам много клипове на ден. А сега са ни баш и тестовете за външното оценяване и направо да не ви казвам. Бе, какво стана с Лионел Меси тези? Нали ми разрешаваше? Добре, нещо стана. Ето вижте го, синглплеер. Аз съм на синглплеер.
Добре, искам да продам някой. Не ми се продават Петър Чех или пък Боатенг, които са някои от най-добрите Елой. Елой не е вкарвал, само един гол е вкарвал. От Абор е скъп, Рейт е скъп, в смисъл. Ако напиша Рейт, ще ми излезе ли? Макс рейтинг на Макс парички. Коке, Варан. Какво стана? Вие видяхте, нали видяхте Андрей Иниеста? Добре, тази игра ми прави номера, които не ми харесва. Ето сега пак ще вляза. Аз тогава къде влязах бе хора? В трансфер, нали? Да, в трансфер. Ето, трансфер. Ето сега прави Винсент Компани. Коке. Зависи явно на кое място си. Що можем спа на предишното място? Разбрах. Да. Еп. Само последно в майко влизаме в тренинг и малко потренираме. Това море. И гол. Лукас Ботенг. Гол е. Не, еп. Не, пак не стана. Въздушен пас към Хуама. Хуама не ще му я вземат топката на Хуама и на Боатенг ще му я вземат. На Боатенг. И гол на Боатенг. Лукас. А стрелям на сено на другия Петрчех. Пак не стана. Еми. Еп. Шутинг. Не. Това е. Хора, това е краят на този клип. Надявам се да ви хареса. Оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал. Да ви напомня на абсолютно всеки някъде 10-20 минути, когато не съм на училище, ще снимам, така че или когато съм в междучасие, така че благодаря ви и чао от мен. Това е.